Prime Time продължава на тема политика, войната между институциите и бюджета на държавата. В студиото вече е бившият депутат и финансист Любомир Каримански. Здравейте и добре дошли. Добре заварени. Да започнем с събитията от днес, спецакциите, на които станахме свидетели. Преди малко в студиото беше Осман Октай. Той заяви, че вижда връзка между случилото се днес, записите от предишните дни, трусовете в политическата система. Да. Вие виждате ли такава връзка? Не е лишено от логика това нещо. Вероятно може и да има такава връзка. Просто трябва следствените органи да извършат всички действия, за да го установят. Вероятно може и да има такава връзка. Аз нямам информация. Както знаем, когато има такова следствие, информацията е добре да бъде по-пестелива, за да могат да се извършат всички действия, така че то да бъде разкрито. Връщат ли се според вас събитията от 90-те години сега? Много напомнят. Много напомнят от 90, между 91-а и 98-а година всичко това, което се случваше. За съжаление обаче, ако така напомнят и съществува такава политическа криза, просто трябва да инвестираме повече в разширяването на терминал 2. Стоят ли според вас в основата на всичко случващо се влошени политически отношения или влошени политически бизнес отношения? Аз не знам какво визирате под политически бизнес взаимоотношения, защото не съм запознат с тях, но вероятно обрасването на политиците с бизнеса не е нещо, което се появило вчера. То съществува за последните 30 години. И докато така не се сложи край на това нещо, няма как да бъде прекратено и затова трябва да се изисква сила и кураж, храброст, за да могат да бъдат постигнати тези реформи. Знаете ли, мислих си последните два дни, коя е причината да сме в това състояние и като политическа криза, дори изоставането на инвестициите, на иновациите в България, добавената стойност. И за мен отговор е само един. Някъде там далече, наистина в 91-92 година, е зададен погрешен модел за съществуване и за развитие на съдебната система. Защото съдебната система, лично за мен, тя е в основата на всичко, което се развива в едно общество. Тоест, ако съдебната система е зададена по модел, който има някакъв дефект, така да го кажем, или по модел, който може да генерира във времето корупция, то през тези 30 години това се е наслагвало. Чак сега ли го разбираме? Това са 30 години. Ами за съжаление, отговорност носят и тогавашните депутати, колкото и да ги мислим, че са били съвсем мъдри, съвсем така зрели за промените. Напротив, аз мисля, че са били зелени за тези промени. Но от друга страна пък това, което е заложено в Конституцията и от гледна точка на главния прокурор и което е спорно в момента, през тези 30 години видяхме, че то не дава резултат. Не дава резултат и няма как в една държава правните устои са най-важното нещо. Когато ние нямаме достатъчно доверие, защото думата доверие е най-важната тук в правните устои на държавата, то тогава ние не можем да очакваме и нищо повече от това да има инвестиционен климат, да имаме добра бизнес среда, да можем да разчитаме, че инвестициите в България ще бъдат устойчиви, че те само ще нарастват, да можем да разчитаме на това, че можем спокойно да живееме в относителна сигурност, ако мога така да кажа, както за бизнеса, така и за домакинствата. Това го виждаме като нишка през всички тези 30 години, че то съществува. Какъв развой на събитията виждате от тук насетне? И политически, и икономически е нам обща картина. Икономически, безспорно, част по-скоро трябва да бъде приет, тъй като видяхме, че парламента няма да разгледа бюджета, който е внесен от служебното правителство. То тогава трябва, предполагам, че в идните 1-2 дни, служебното правителство ще предложи удължителен бюджет на този от 2022 година, по примера на предишния удължителен бюджет. И парламента трябва част по-скоро да приеме един такъв бюджет, за да може да сме спокойни. Ако от утре стартират и ако бюджетна комисия заседава в идния четвъртък по така наречения удължителен бюджет, ще им стигне времето, за да може на 12 юни реално да могат разплащанията да действат по
удължителния бюджет. Но това е от една страна. От друга страна, наистина е важно да има редовно правителство, но нека да кажем така, редовно правителство не на всяка цена. Всеки компромис има граници. И Кристиан Таков беше казал, че малките компромиси водат до доста уродливи неща. Нали? Перефразирам, не го цитирам точно. И аз съм напълно съгласен с него, когато го заяви това нещо. Много говорим за компромиси. Обаче за компромиси ли става въпрос или за една игра на власт и надцакване, между, ако можем така да кажем, между политиците и службите? Всеки един компромис, според мен, трябва да бъде достатъчно аргументиран и трябва да бъде достатъчно оценен от гледна точка на ефекта, който ще последва от този компромис, както за обществото, така и за икономиката, за развитието на страната, на икономическото развитие на страната. Разбира се, от устоите, от гледна точка на геополитическа ориентация, от гледна точка на това къде сме ние, са изключително важни, те са непоклатими, поне за мен. Няма спор за това, че в Европейския съюз и ние сме едно. Няма спор за евроатлантическата ни ориентация. Няма спор за това, че ние сме част от Алианса от НАТО. Затова няма спор. И не може да има спор. По-скоро на мен ми се иска да видя повече разум, когато се обсъждат теми за това какво визионерство има политиците за развитието на страната от гледна точка не на, на техните егоистични интереси вътре в самата политическа сила, като проява на някакъв политически фанатизъм, а по-скоро като развитие на всичко това, което може да допринесе за демографски ръст, да допринесе за икономическа стабилност, да допринесе, ако щем, и за обяснения как бизнесът ще се развива устойчиво и последователно в България. Обаче, това ни липсва в момента. Обаче, сякаш остава на заден план и тези евроатлантически ценности, за които споменахте, се размиват. Да, защото политиците спекулират. Ние видяхме и от скандалите в последните няколко дни, че вътре в целия този котел, който ври и кипи, всичко това, което се проявява като спекулация, се връща двойно и тройно върху обикновените хора, върху нас, дънокопаците също. И тук е важно да кажем, че няма как една държава, която не промени начина на мисленето си, за да бъде отговорна с действията си за това каква политическа система и класа иска да избере в парламента, дали имаме нужда от дори реформа и на самата политическа система, на тези въпроси трябва да се застане лице в лице, да не се скриваме като щрауса в пясък. Не можем да отбягваме, например, въпросите, които са свързани изцяло с начина по който ще привличаме инвестиции в България и начина по който тези инвестиции ще носят добавена стойност за страната ни. Защото ние отлагаме сега капиталовите разходи. Доволни сме от това, например, че ще имаме 3% дефицит, вероятно, защото с това, че политиците не правят нищо, че не приемат бюджет, капиталовите разходи просто не се случват. Но вижте какво става. Дали политиците носят отговорността за хората, които умират по пътищата, защото тези пътища са осеяни с дупки. Например, във Враца почина човек от такава дупка. Носи ли някой политик отговорност за това, че отлага ремонтите в инфраструктурата на страната и отлагайки тези ремонти, ние сме свидетели на жертви. Човешки жертви при това. Все пак, виждате ли шансове за редовен кабинет, който да реши всички тези проблеми, касаещи и живота на хората? Отново аз ще върна последните 6 месеца, може би. Аз съм твърдял и във вашето студио с колегите ви, сме дискутирали тази тема, колко е необходимо да бъде загърбено политическото его, което не води до никакъв напредък. Колко е важно да бъде променен и да имаме динамика и гъвкавост при решаването на политическата криза от гледна точка на това да изкараме икономическите проблеми, проблемите на хората на първи план, без и да знаем
как ще бъдат решени тези проблеми. Ако знаем как ще бъдат решени, аз съм сигурен, че може да намерим точните хора, които да ги решат тези проблеми, познавайки обаче задълбочено устройството и публичните финанси на държавата. Защото без това не може. Ако направим един тест в Народното събрание, колко от депутатите имат някаква обща представа за публичните финанси, аз ви гарантирам, че 95% ще бъдат скъсани. Почти всички. Казвам, 95% ще бъдат скъсани. Аз съм свидетел, когато обсъждахме бюджета, какви празни погледи имаше в цялата зала. Добре, тогава за какво стабилно правителство говорим изобщо? Това стабилно правителство може да бъде, пак казвам, от хора, които са доказали на практика, че са отговорни, че могат да постигат компромис, че могат да са визионери дори за начина по който да се развие страната в следващите година, две, три до пет години. Защо не? Тъй като ако погледнете в момента и в Европа има много процеси, трансформиращи се процеси, трансформационни, т.е. процеси в политиката. Забележете, че самата Европейска комисия предлага един набор от законодателни предложения във връзка с промяна на финансовите критерии по пакта за стабилност. Т.е. те предлагат да има 4 годишен план. Този 4 годишен план, в него да имаме ясно залегнали реформи, които реформи ще доведат до намаляване на дълга, защото дълговете в цяла Европа знаем колко са високи. Ние нямаме, слава Богу, такъв проблем от критерия за дълга, но пък другия критерия е дефицит. И то, тук вече ние имаме проблем. И затова ние трябва да се обърнем лице с проблема за дефицита и да започнем решаването. Защото в момента нищо не решаваме. В момента само се опитваме да отлагаме един проблем, отлагаме, а той се натрупва и става снежна топка. Когато този проблем стане снежна топка, рискуваме да ни затисне още с по-голяма сила и да ни боли още повече. Ако отидем на нови избори, той ще ни затисне. Смятате ли, че ще отидем на избори или по-скоро виждате възможност за кабинет между ГЕРБ, СДС, Продължаваме промяната, Демократична България? Имат ли шансове да направят редовен кабинет? Шансовете, за съжаление, са все по-малко и по-малко да направят редовен кабинет поради ината, поради комплексите на политиците и поради егото, което имат в момента, не желаеки да бъдат визионери за това какво е необходимо на страната ни. Да бъдат и хората спокойни, тъй като споменахме бюджета, ще се спрат ли плащанията на 10 юни или по-скоро няма такава опасност? Ще има пари за пенсии, за заплати на хората? Добре, ще почнем от най-чувствителната тема за пенсиите. Нека да обясна с няколко думи само достатъчно бързо в краткото време, което имаме, че бюджета, държавният бюджет е съставна част от така наречената консолидирана фискална програма. А бюджета на държавното обществено осигуряване е разделна част. Той не е като съставна част от държавния бюджет. Тоест, бюджета на държавното обществено осигуряване, където са осигуровките за пенсиите и където от НОИ, нали, съответно се плащат и самите пенсии, там има достатъчно приходи за следващите 2-3 месеца, поне 3 месеца. Так, дори и да няма трансфер от държавния бюджет на средства, те ще могат да осигурят тези приходи в държавното обществено осигуряване и в НОИ, ще могат да осигурят пенсиите на хората, така че нека да са спокойни. Що се отнася до други плащания, които са свързани единствено и само с така наречения централен бюджет, като част от държавния бюджет, разбира се, там може да има някои забавения, но няма да има нещо драстично да стане в следващия 1-2 месеца. Просто разчитам на това депутатите да бъдат отговорни и да седнат по неудължителния бюджет да приемат, за да могат да се извършват нормални плащания и да не изправят на ногти Министерство на финансите. Добре, благодаря ви. Така да завършим. Любомир Каримански. Кратка пауза следва. Връщаме след малко.